Havak getirin ayıta. Veci. Kodu da dilpun şeni tüne dinkem durku. Cerkvata. Слабият във вярата приемайте, но не за да се препирате за съмненията му. Един вярва, че може всичко да яде, а който е слаб във вярата, яде само зеленчук. Който яде да не презира този, който не яде, и който не яде да не осъжда този, който яде. Защото Бог го е приел. Кой си ти, който съди чужд слуга? Пред своя си господар той стои или пада. Но ще стои, защото Господ е силен да го изправи. Един човек уважава един ден повече от друг ден, а друг човек уважава всеки ден еднакво. Всеки да бъде напълно уверен в своя ум. Който пази деня, за Господа го пази, а който не пази деня, за Господа не го пази. Който яде, за Господа яде, защото благодари на Бога, и който не яде, за Господа не яде и благодари на Бога. Защото никой от нас не живее за себе си и никой не умира за себе. Понеже ако живееме за Господа, живеем, и ако умираме за Господа, умираме. И тъй живеем ли, умираме ли, Господни сме. Защото Христос за това умря ожива, да господства и над мъртвите, и над живите. И тъй ти защо съдиш, братци? А пък ти защо презираш, братци? Понеже ние всички ще застанем пред Божието съдилище, защото е писано. Заклевам се в живота си, казва Господ, че всяко коляно ще се преклони пред мене и всеки език ще славослови Бога. И тъй, всеки от нас за себе си ще отговаря пред Бога. Като е тъй, да не съдим вече един друг. Но по-добре разсъдете за това никой да не поставя на брата си спънка или съблазн. Знай, уверен съм в Господа Исуса, че нищо не е само по себе си нечисто, само за онзи, който чита нещо за нечисто, за него е нечисто. Защото ако брат ти се оскърби поради това, което ядеш, ти вече не постъпваш по любов. Сяденето си не погубвай онзи, за когото е умрял Христос. И тъй, да не се хули това, което вие читате за добро, защото Божието царство не е ядене и пиене, а правда, мир и радост във Святия Дух. Понеже който така служи на Христа, бива угоден на Бога и одобрен от човечите. И тъй, нека търсим това, което служи за мир и взаимно назидание. Заради ядене не дей събаря, не дей съсипа Божията работа. Всичко наистина е чисто, но е лошо е за човека с яденето си да причинява съблазън. Добре е да не ядеш месо, нито да пиеш вино, нито да сториш нещо, чрез което се препъва брат. Или се съблазнява, или изнемощява. Убеждението, което имаш за тези неща, има и го в себе си пред Бога. Блажен онзи, който не осъжда себе си за това, което одобрява. Но онзи, който се съмнява, осъжда се, ако яде, защото не яде от убеждение. А всичко, което не става от убеждение, е грях. Нека се молим. Господи, признаваме, че много често и ние сме съдили и брати, и сестри, и нас са ни осъждали за това, което ядем или не ядем. Ние те молиме, Господи, помогни да бъдем внимателни, така че да не отблъскваме братята и сестрите, но да ги приближаваме към Тебе и ние самите да се приближим по-близко до Тебе. Господи, ние те молиме да благословиш страната ни, да благословиш църквата си в България, да благословиш подобни събрания в този град и в цялата ни страна и да опази страната ни от природни бедствия, катастрофи, наводнения, земетресения и други бедствия, които върхнитат върху цялата земя. Господи, помилвай всеки един от нас и домовете ни, и родовете ни, и привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се.
Слава да бъде на името Ти, молиме Те, бъди между нас от това малко събрание, молитвено събрание и насърчавай ни, ръководи ни, говори ни, Господи, на душите, говори ни и церавай духовете ни, душите ни и телата ни, за да можем да Те следваме с радост и с мир. Прости ни всеки грах, който извършихме и през този ден, с думи, мисли и дела, очисти ни от всяка неправда и благослови ни с мир и радост да вървим при Теб, пред Теб. Господи, Ти знаеш, че има болни хора, страдащи и ние Те молим за тех, молим Те за брат Илия, съвършено да го освободиш, да очистиш духа, душата и тялото му, съвършен мир да дадеш, Господи, на Йордан, на Ивана, на целия дом и род, на Твоя дом, на другия Йордан и целия дом. Те много треперят от страх сега и трите. Майката и двете дъщери работят в молови и ги страх от нападения, от терористи. Господи, опази България от терористични атаки. Мъдрост дай на управниците, разум дай, Господи, на полиция, на службите да разкриват, ако има такива, с такива намерения, за да не страда невинния народ. Благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, благодарим Ти. Амин. Така, слабия във вярата, приемай. Много често ние вече сме стигнали във вярата, станали много силни. И като намерим някой по-слаб, сме готови да му се присмееме, а с това съгрешаваме против тялото Христово. За ядене, за пиене, за такива неща не бива да... Тук главно апостол Павел говори за отношенията между евреите и езичниците, защото вие знаете, че евреите имат наредби за ястия, които спазват стриктно. И когато станат християни, те продължават да се спазват тези наредби за умивания, за те не ядат преди, ако влезнат. Аз ходих сега в едно еврейско семейство скоро и там сестрата влезнаха и седнаха, заповядайте в хола и тя ме гледа и вика: брат Петре, ти няма ли да си измиеш ръцете? Ами ще ги измия, ако трябва, ако нещо ще принесеш, си мият. Ма не може, вика, тук при нас в еврейски лице, влезнеш ли от вратата веднага на умивалника? Първата работа да си измиеш ръцете. Ето, спазват такива неща, които за мене, ама отидах, измих си ръцете, защо да се препирам и да се... И наредби за ястие. Но и тук в България също има такива наредби за ястие, които едни други се осъждаме. Например, сега е коледните пости, не коледните, а рождествените, тая дума трябва да изхвърлим от езика си, където православни и католици постят. 40 дни тоя пост е плодово-зеленчукова диета, така да се каже, но такъв пост имаше и в Библията, знаете, за Даниил и неговите приятели. Други пък има, които цял живот, сряда и петък, не ядат блажно. Много е грешно, когато тия, които среда и петък не ядат блажно, осъждат оние, които ядат. Осъждат. Вие в среда и петък не постите. Ама е грешно и ние, които ядеме в среда и петък, да им се присмиваме и да ги презираме, че те си въобразяват, че като, нали, постят среда и петък, ще угодат на Бога. А за какво го правят? Ами правят го заради Господа. Смиряват се в сряда, петък да постят и да се смиряват, нали, да внимават, да не грешат през тия два дни. Същото и за дните. Не може, евреите продължават да си пазят съботата. За съжаление, тук има такава църква в България, адвентната, които се препират. И най-лошото е, че те презират всички останали, които не пазят събота. Обаче, ние знаем, християните, че за нас, нали,
е по-важно възкресението от пазенето на наредбите за съботата. Нали, казвал съм тия примери, когато някой не пази съботата. Аз имах една съседка там, такава жена, много мила душа, помага, готова да помогне, говори, проповядва на управници, на такива ходи, говори за Бога. Обаче един ден аз в събота идвам от пазара. Къде си ходил? На пазара. Защо? Да си купа хляб и кисел мляко. Ау! Ма какво си направил, брат Петър? Ма купи си хляб и кисел мляко. Ма не може в събота да си купуваш хляб. Ма викам, сестро, тия неща немат, те са само сянка. Сянка за бъдещето. Ние съботната почивка по друг начин я разбираме. Да бъдем освободени от греха, а не от това. Не! Грешиш! И какво да правя? Не си сърда, не трябва да я осъждам, не трябва да премира, ама и тя не трябва да ме съди. Защото ако ме съди, какво става? Война. Война. Тие крайности ние ги говориме, защото считаме, че тия хора си мислят, че ще угодат на Бога, но имах един колега, Борис Минев, и той казва, имаме ни съседи, адвентисти, сутрин, вика, през зимата, чакат ме да тръгна за работа. Боре, ела, какво бе? Ама да клеч, драснеш клечката, вика, за да си запалиме печката, защото ние не има право да палим огън. Добре, ама огъня пак гори, не трябва да... Но въпреки това, нали, ние им се присмиваме, обаче не трябва. Ето тук трябва да ги приемаме. Така мислят, че угаждат на Бога, като не палят огън, като правят някакви наредби, церемонии и други неща, които не са от толкова голямо значение. И това, което казва апостола, наистина тия, които са по-слаби във вярата, те ядат само зеленчук и читат, че по този начин ще оскърбят Бога. Тук много грешно се тълкува от много проповедници, че няма нищо нечисто в този свят. Това не е вярно. Няма нищо нечисто. Има много нечисти неща. Много нечисти неща. Даже тук, когато един ден аз предупредих, нали, имахме Господна вечеря и казвам, ние, които са извършили това, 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 сега, вчера и онзи ден, да внимават, да не пристъпат, защото може да издадат шамара. И след това имало коментари, о, Петър Велев чита, има мисли, за, че има чисто и нечисто. Всичко е чисто. Ма не е всичко чисто. Не е всичко чисто. Тук говори за яденето, което е чисто. Но има нечисти дела. Има нечисти. Наистина има хора, за които за нас е нечисто. Пътувах във влака с един виетнамец, еднак до него, така е казано. Ти ял ли си печено куче? Той вика, ако някой виетнамец си каже, че не е ял, да знае, че лъжи. И президента, и министър-председателя във Виетнам ядат печени кучета. А българите бихме ли яли печени кучета? За нас е нечисто. За тех си е чисто. Те така са научени от деца и това правят. Има неща, които не можем. Аз съм свидетел на, за съжаление, на свещеници православни, които се лекуват с, казва се, уринолечение. Пият урина. И това е дошло там от изтока, защото индийците читат кравата за свещена, за свята. Кравата е свята и свещена. Събират урината на кравата и пият урина и се лекуват от всички болести. Викам, ти си свещеник, бе. Моисей окъпваше Арон преди да го облече да служи на Бога, за да го измие от пота. А ти пиеш... И той ми отговаря. За мен всичко е чисто. Не може всичко да е чисто. Но когато говорим за храна, тук става дума за свинското, защото евреите не ядат свинско. Нали? Мюсулманите също. Те са го вземали от Стария Завет. И не ядат свинско. Обаче Господ казва... Това, което влиза в устата, не осквернява човека, а това, което излиза от устата, то осквернява човека. Дали ядеш свинско, това няма да те оскверни, защото е писано за коли и яш. Други пък са такива
вегетаранците не се докосват, нали, до месо. Добре правят. И апостол Павел казва, ако ще бъда за съблазън на хората, няма да ям месо до века. Няма да ям. Но има нещо друго, че некъде в Стария Завет имаше. Бащите ви ядоха, ядеха и пиеха и правда вършеха и правдата им се мени за оправдание. Вие нито ядете, нито пиете, но вършите беззаконие. Така че тия неща трябва да се покриват, нали? Ако постиме, да постиме, но без да вършим беззаконие. Защото ако постиме и вършим беззаконие, постаме за осъждение. И така да не осъждаме никого. Но има нечисти неща. Има нечисти. Цялата содомия, за която се говори, и за съжаление много хора, нали, напоследък срещаме хора, които се препират даже. И пастири се препират с нас. Нема такива работи. Всичко е чисто. И съжалявам, че трябва да го кажа това, но пастир го говори и казва: тялото на жената е мое, моето тяло е нейно, тя да прави с моето тяло какво иска, аз ще правя с нея какво си иска. Така ли пише Библията? Както иска и какво си иска. Наистина, повтарям го, много пъти съм го казвал, секса Бог го е направил, за да се създава поколенията, да се плодат. Плодете се и напълнете земята. Но разврат е измислен от дявол. Содомията е от дявол. Това не може, това е нечистота, това е мерзост пред Господ. И затова ги изтреби там. Не може жена с жена, мъж с мъж, нали, и по църквите си. А за съжаление, Англиканска църква, чуваме там, пастира венчава там два мъже. Това какво е? Това е нечистота, там мръсотия. Така че, когато казва за чистия всичко е чисто, това не значи, че всички мръсотии чистия си ги преве за чисто. Говори тук за храната, за месото, за свинско ли е. Сега в България ние ядеме в българите такива зайци, но според евреите зайка не трябва да се. Ама ние си хапваме зайчко, нали? Нема. Не трябва да ядеме раци, да ядеме омари. Да, там какви беха тия стриди, не знам какви, те не ги ядат. Обаче като видите на морето има морски дарове и хората ядат, не се осквернават. Това няма да ни успеем. Защото като се помолиме на тая храна, на свинската пържола, осветия Господи, Бог е освещан. Но наистина има храни, които са вредни. Той затова Бог го е дал. Ето свинското месо е много вредно. Има много токсини. Тластините, писано е там в Стария Завет, да очисти тластото и да го изгори на жертвеник, а да яде това, което не е тласто. И сега виждаме, че това медицината също казва за хората, които са напълняли, пълни от диабет, от други болести, високо кръвно сърца, да не ядат тласто. И то Бог е казал. Но като ядат паржоли или нещо такова, духа им няма да се ускърни. То е за техно здраве. И затова тия неща са полезни, казва апостол Павел, но за малко време. За колко време? Докато сме на земята. Докато добродетелите, към които трябва да се стремим, те са полезни за много време. За съжаление, трябва да си признаем истината, че едни и други се съдиме за различни неща. Единият е по-духовен, другият е по-малко духовен и обикновено това, който е по-малко духовен, чита, че е най-духовен. А най-духовен, знаеме кой е. Когато Исус слизаше от планината и отиде при учениците и каза: какво се разговаряхте по пътя? И те мълчаха. А защо мълчаха? Защото разбираха, че грешат. По пътя беха се разговаряли кой е по-голям. Кой от тех е най-голем? И той доведе едно дете и каза: който се смири като това детенце, той е по-голям. Който се смири. И още има кой? Който на всички стане служител. А не който е командир, като, нали, командир в армията и командва. И ние четеме там, че някой там Диотреф ли беше, първенство иска да командва църквата.
А не трябва да командваме, защото ние сме части на едно и също тело. Части на едно и също. Не може да презирам ръката си, не може да презирам пръста си. И то е да ми го дрежа, не ми трябва. Трябва. И кръка ми трябва, и ухото ми трябва, и всичко. Ние, нали, пазиме тялото си, чистиме го, както пеят децата. Едната ми е другата, двете лицето. Нали, така е и в църквата. Един друг може да се мием, да се пазим, да си помагаме, да се обличаме и така нататък. Това иска да каже апостол Павел в църквата, да има мир и разбирателство, защото не можем всички да бъдем еднакви. Не може и да искаме да направим хората еднакви, не може. Казвал съм го за този арменец в Америка, най-големия производител на млечни продукти. Искал в техния град да направи всички еднакви, да, много пари, милиардер, бикъв, нали, всички евангелизатори велики от Америка отиват, проповядват евангелие и нищо не става. И накрая 7 дена пости, Господи, защо не върват нещата? Защото ти искаш да направиш хората еднакви, а аз искам всички да бъдат различни. Бог иска всеки човек да е различен, уникален. Различен от другите. И знаете тук за палците, че, нали, правили са там изследвания в Китай, да намерят два палци еднакви, еднакви такива, нали, там, че не могат да намерят. Защо? Бог го е направил. Да са различни, на всеки човек да се разнема като лампеници. А тие различни означава, че в една градина има различни цветя, но те трябва да бъдат цветя. Освен това, не може всички да сме на едно ниво. Един току-що е повярвал. Не може един професор да отиде при един ученик първи клас и да му каже: «Абе, кой си ти, бе? Аз се махам, аз съм професор, ти какъв си? Нищо не разбираш. Ти не разбираш от висша математика». Ама професор и той е бил първолак. И той е бил в първи клас, първо отделение. Същото е и с изкачването на планината. Едни са в... тръгват да изкачват, други са по-нагоре. Трети... единици са стигнали върховете. Единици стигат до върха. Нали? И ние сме такива, които минаваме през трудности и вместо да пречиме на другите, и също и да внимаваме да не служиме за съблазен. Ако знаем, че един човек не яде месо, не го кани с месо. Не знам, знаете ли, но Димитър Количев, брат Димитър Количев, е вегетарианец, той не яде месо. Отидахме с него в Якоруда, там един брат Йордан, Бог ви цари, от Рак на Белия дроб, посетихме ги. Там хората много радостни и те не знаят. И ни, помням си, че ни поднесоха там на обед, от две кюфтета нещо, салата, и той, го наблюдавам, и той почна да яде от кюфтетата. Първо се така придърва, па после почна да яде. А викам: «Ти не си вегетарианец?» «Ама ще възникат сега разправи, защо си вегетарианец, защо не ядеш месо?» «По-добре ще издам тия кюфтета, па после пак съм си вегетарианец и пак дома няма да ям месо». Или пак усетим, нали, идвали са ми на гости, имаше един брат Данчо там от Божия църква, той иде и аз му нарезах салам, нещо, покани го, молихме си за храната и той свива се такъви по едно време: «Брат Петре, аз не ям месо». «Ма добре, Данчо, бе, събрах всичко, айде в хладилника там, ще ядеме плодове и зеленчуци, за да не служиме за съблазън и да не събараме вяра». И много е важно това същото, което става и с помените по задушност. Един счита, че може да яде. Нали, аз не се плача от никого ядене. Помола се, освети тази храна и ям. Обаче друг го е страх. И кай, той яде, това е за умрелите. Не може да се яде това. И ако знам, че той го е страх, би следвало и аз да не ям като него, за да не го съблазна. Защото онзи, който не яде, той се бори. Тук Цецка ми миналия на задушницата, като беше, ми пита: «Абе, покани ми там една комшийка, вика, не, съпруг ли, син ли, някой майче сина и починал,
отиде там на гробищата, на служина една покривка на трупа, ядене, какво да права аз да ям? Викам, как ти убедено? Но убедено съм, че не трябва да ям. А тогава не дай да ядеш. Защото ако ти кажа, аз може да ямам, а ти, ако си убедена, не дай да ядеш. Защото вътре започва духовна война. Ти ядеш против убеждението. И така съвестта ти се събаря. А като си убедена, не яш. Ако си убедена, че може, яш. Заради ядане, защо да събаряме другите? Ама не, ние сме убедени, че никой не трябва да. Ама не е така. Не е така, защото това се прави. Не, Плавен ме пита, защо се прави. Да си спомниме, това е помен, да си спомним за дядо, за баба, за роднините, да си спомним, не яденето е важно. Защото те не могат да ядат. Ако някой обаче учи и проповядва, че като раздадат, там ще се наситат и ще се нахранат, трябва да им кажем, че това не е верно, това е езическа работа. Те не могат да ядат, защото нямат зъби, нямат стомах и не могат да ядат. Значи, но могат. Ние фактически можем ние да се облагородяваме, като си спомним за корена, за роднините, за баба, за дядо, за нашите покойници и да ги обичаме, както тях покойници, така и живите. И да не стават, ето, войни. А те пък презират тия, дето не ядат, нали? Те са евангелисти, те не ядат за повен, те не ядат на повен. Не ядат, ама не ги съди, така са убедени, така трябва да постъпват. Така трябва да постъпваш. Извинявай, брат Петре, но нали в словото пише? Моля? Изнасянето е на бесовете. Да не ядеме, защото... Ма как че е на бесовете? На бесовете, ако го занесеш на идол, баща ти идол ли? Как че е на бесовете? Апостол Павел казва, когато отидете на идола да принесете жертва, това го принасяте на бесовете. България няма идоли. Може, ако занесеш яденето там на мавзолея или там е на тоя паметник, нали, и там сложиш, там има бесове. Не може и баща ти, нито майка ми, нито не са бесове. Ние си спомняме за те. И това е да се подкрепят хората. Ама точно това, ето. Това е на бесовете и они се настроят църква. Ето ги бе, ето ги тия, са еретици, сектанти, те не почитат покойниците. А така ли трябва да бъде? Ема не трябва да бъде. Ма ти за себе си убедена, че това е на бесовете. Ама това е, това е твоето убеждение, ама не трябва да го налагаш на другия. Не, в никакъв случай това не го налагам, но искам да знам Словото какво пише. Ами Словото казва, ама вие не искате да чуете какво казват православните, а какво казват евангелските пастири. Не, Словото. Ония хора казват, това е за спомен, да си спомниш за дядо ти, за баба ти се прави, за да се поддържа родовата връзка. Така го е направила църква. А хората, които идват примерно една година от погребението на един кой си, те са дошли от някои села там и те трябва да седнат да се подкрепят. Сега отиваме на погребение на някой брата. Всички брати и сестри ги няма. Духнаха и отидаха на православен свещеник от служба там. Айде викаме ние да видиме, да отидеме, събират се в дома. И той, хората слагат там два хляба, слагат храна и свещеника чете молитви. Господи, благослови, освети, очисти тая храна. Благослови, освети, очисти тоя дом. И вънка моите брати казват, яде ли там на бесовете? Това на бесовете ли е? Благослови, освети, очисти тая храна. Благослови, освети, очисти тоя дом. Тук е имало покойник. Имало е и бесове, имало е и дяволи, които са искали душата му. Освети тоя дом. И какво поръси ли те, попа? Викам, поръси ли. И какво като ме поръси? Ударите с китката, освети тая вода. Как освещава водата? Сложи една китка и, каз... и чете. Както ангела, който слизаше във водата в капалнята витез да се освещаваше водата и който първ слизаше
оздравяваше от която да е болен. Сега души святи в името на Господ Исус Христос, освети тая вода, та като бъде поръсен тоя дом и всеки човек да се очисти, да се освети. А отвънка на двора моите братя казват, това е за бесовете. За бесовете ли? Разберете го. Ето го, точно това се прави. Едни и други се презираме и се осъждаме и се чудиме, защо работите не върват. Защо не върват? Ония хора много не знаят, много работи не знаят, не четат Евангелията, ама ние сме тия, които трябва да им кажем. Нема да ни приемат, ако отидеш при него и му кажеш, това е за безсвет. Това е за безсвет. Като отиде, верно е, ето бех в Бистрица, ме поканиха и там имаше един, как се казва, що не Даниел, ами един свещеник, който беше много духовен човек от Бистрица, имаше трима синове и тримата станаха свещеници, наредили печени агнета на поляна, а други пък ги довели агънцата на така ги вързали и тук на главите им нещо намазали червено и викат, трябва да се моли за, тук за курбаните. А курбан значи обречено на Бога, това значи курбан. Той дигна ръцете нагоре и, Господи, 2000 години след Твоя курбан на Голгота, ние продължаваме да се занимаваме с курбан. Продължаваме. Ама какво да ги направи тия хора? А какво значи курбан? Обречено на Господа. Един брат Петър от Марчаево ме покани и после ме осъжда. А, ти си ходил при този брат Петър, после сестра Грозда се налива мъжи за него. Брат Петър е дала курбан Марчаево. Отидах аз на курбана. Какво представляваше курбан? Той си живее на село. Заколил е на овца, готвил е една трапеза, от тук може би до спирката. В двора наредили се хора, поканил целото село. И аз седнах там накрая. Той вика, брат Петре, ела, тук се ни до мене отпред. И аз си спомням там, нали, като те поканат на банкет или не седи на първия ред, за да не ти кажат, иди се ни отзад. А се ни най-отзад да те поканат, вика, мет, изпълнява се слово. И той казва, брати и сестри, на този ден бех на фронта. Бех на фронта. И както седехме по едно дърво, изведнъж чух ясен глас. Петре, ставай и бягай, властен глас. И аз скочих и побегнах и извиках на другите, бягайте. Другите почнаха да се смеят, викат, абе, това какво му останава, това побърка ли се бе? И като избегах на стотина метра, един снаряд пана, там всички станаха на парчета. И аз обещах на фронта, Господи, докато съм жив на 2 май, аз ще кана хората и ще им казвам какво ти направи за мен. Но за да стане това, да ми проговори Господ, жена ми е стояла на колене тук, докато аз съм бил на фронта. Опази мъжа ми, доведи го жив и здрав, за да може да си отгледаме децата. Става дума за първата му жена, не за сестра Грозда, нали тя не е била тогава. Е, какво престъпление е направил брат Петър? От Марчавета го критикуваха по църкви. Той да, курбан. Но знаете ли какъв е курбан? И проверете го, вижте го. Ето точно това тук, което апостол Павел го осъжда, ние това правим. Ние това правим. Курбан. Какъв курбан? Обещава е. Нахрани ги хората. По едно от две кюфтета, по една лимонада, хъпнаха там. Изпяхме една песен, поговори той като евангелизация и другите, ти си ходил на курбан, ти си се осквернил. Това не те осквернява, осквернява те омразата към брат ти, презрението към брат ти, който е по-малък или по-слаб по вярата. Това те осквернява.
Защото Божието царство не е ядене, не е пиене, а правда, мир и радост в Святия Дух. За ядене, за пиене не трябва изобщо да се препираме. Един мисли, че трябва да яде, нека яде. Другия мисли, че не трябва да яде, нека да не яде. Ама да не го съди, да не го презира, че яде. И она, който яде, па да не презира оня, дето не яде. И оттам идват, ръцепления и неща, които не трябва да ги имаме в църква. Защото никой от нас не живее сам за себе си и никой не умира за себе си. Живеем или умираме, ни за Господа, живеем и умираме. Но понеже, сестра Ваня, ти си твърдо убедена в това, стой в това твое убеждение. Не искам сега да те разубеждавам. Никога няма да... Нали, стой си в това убеждение. Ако... Ама там чувала ли си какво се чете? Вика, за това, вика, оставих и съм занесла и съм слагала на дъщеря ми, на мъжа ми. Това са бъна кучетата и да... И за това може би пише, че се пренася на мъжовете, че умрелите няма само да едат, а това го ядат кучетата. Еми ядат го кучетата, ама не трябва да се слага на... Ама знаеш кой го слага на гроба на земята? Да ти кажа ли кой? Атеистите. А свещеник сега не го слага на земята, бе, няма да яде земята, бе. Не го слага. Скоро бехме на една година на сестра Веска. Тук идваше, е там, седаше, тя е майка на Любовила. И нейната сватя, нейният сват беше, военно атеше в Съединените щати. Големо образование се идвал. И вземал това и почана тура там на гроба и той вика, ама не дейте слага тук, бе, това ще го едат кучетата и котките, бе, моля ви се, бе, не го слагайте тук на земята си, това се успери. Тя обаче се едно, че не и говори. Че не и говори. Той дигнара мене. Но след това какво става? Сега, може ли тия панахиди там, нали, които се правят за умрелите, да им помогнат. Аз считам, че може, защото ако аз не съм простил на некои, който вече е покойник, и когато съм на тая панахина и се чете там, нали, свещеника чете и казва... Господи, прости му каквото е съгрешил с други мисли и дела, ние му прощавам. И ако аз кажа, аз му прощавам и Бог му прощава. Но аз се оправям отношението. Аз се оправям отношението с теб. А ако казваме, той беше комунист, кой ще му прощава? Къде на къде? Или той гонеше крита? Откъде на къде? А какво казва писанието? На кого да прощавам? И на враговете. И си оправяме нашите отношения. И сме в мир. В мир. Така че ако много грешиме срещу покойници, много удумваме ги, те беха такива, това беше такъв, она беше прелюбодеец, това крадец, това. Удумваме ги и какво правиме, помагаме ли? Нищо. Когато им прощаваме, ние оправяме отношения. И затова не трябва да се налагаме и да се препираме за такива. Един така считат, че може да отиде на гробищата, да занесе едно цвече, да го сложи там на баща си на гроба и да каже, тате, съгрешавал съм, моля ти да ми простиш, ако ти нещо си загрешил против мен, аз от сърце ти прощавам и нещата се оправят. Пастир Чок казва, трябва да простим на всички човеци, били те живи или мъртви, ако искаме Господ да ни чуе. Ако не простим и на нас, няма да ни се прости. Няма да ни се прости. Ама как да му проста на той, като еди кво си? Ами, трябва да му простиш. Не те е убил. Даже точно това е християнство. Нали, да те убива и ти да кажеш прощавам.
Аз му прощавам. Аз му прощавам. Но тук е въпрос на убеждение и на, на обучение. На обучение. Какво ли обучават? Как да се държиме с хората? И какво става? Попадаме под страх. А под страх ли трябва да бъде хитър? Да трепере и да се кън, да не се успе. Под страх ли трябва да бъдем? Или да бъдем и под радост и мир в Духа Света. Радост и мир. Добре е да не ядеш, нито да пиеш вино, нито да сториш нещо, чрез което се препъва брат ти. И аз ще ви разказвам за мене си един пример. Един ден беше Иванов ден, имен ден на баща ми, и ние често се разправихме за това пиене. И аз се помолих сутринта и казвам: Господи, днеска баща ми има имен ден, ще бъда послушен, ще изпълна всяка негова заповед, но те моля, не допускай да ме кара да изпълнявам нещо против убеждението. Но обещавам, че каквото и да ми кажеш, ще изпълна неговото желание. И се връщам от работа. Татко, честит имен ден. Той обичаше така да му сипа малко вода в врата и да му кажа да си жив и здрав. Честито името и така нататък, го благословя. И мерси, сине, живи и здрави. Отивай сега при Коста Банов да ми купиш 1 кило сливова ракия. Аз съм убеден, че не трябва да купувам, да продавам, да употребявам никакъв алкохол. Твърдо съм убеден в това. И съм се старал да го спазвам. Отивам по пътя се, моля Господи, дано да го няма. Звъна, той излиза. Ай, Коста, така и така баща ми праща да ми дадеш 1 килограм сливова ракия. Викам, ей, тук е. Той вика: поздрави бай Иван и му кажи, че му пожелавам всичко най-добро, но свърших ракията, нема. И аз викам: слава на Бога, че немаше. Тичам и му казвам: няма. Отивай в бакалията и ми донеси 1 бутилка, 1 литър гроздова ракия. Отивам в бакалията и се моля по пътя, дано да нема гроздова ракия. Отивам аз там. Имате ли гроздова ракия? Нямаме. Слава на Бога! Тичам при баща ми. Няма. Той вика: лъжеш? Ами ела с мене да видиш, то ще лъжи. Тогава отива, вика, на стадиона там. Има една лавка. Там не може да не има, да нема сливова, такава гроздова ракия. Отивам аз на стадиона, наредили се опашка там за палянковци. Надниках там на това и викам: имате ли гроздова ракия? Имаме. Трябва, обещал съм да му изпълна желанието. Наредих се на опашката 1 литър. Взимам 1 литър гроздова ракия. И като я погледнах, платих си, като са подлепали етикета, той се е свил така и се е залепил. Единия край се е залепил, така че като четеш, отгоре пише: гроздов рак. Носа гроздовия рак, слагам го на масата, и викам: да сте живи и здрави, да дошли там чичовци, вуйчовци, братовчери, ама вижте какво пият. Служих го на масата, имах един братовчет, полковник там, откат, и той чете: гроздо рак. Взима го да е гроздо и бутилката обикаля цялата маса и всеки чете гроздо рак. И накрая баща ми се ядоса с къса етикета.
налей ме в чашите, вика, а на здраве. Обаче такъв страх ги нападна, че те на здраве, че на здраве, обаче никой не пие. Разбрахте ли ми кое е закона и кое е благодата? Послушанието води към благодата. А ината, непослушанието, друг случай. Прибирам се от работа, дошли приятели на баща ми. Сине, ела да ти кажа нещо. Народа казва, почитай приятелите си и приятелите на баща си, защото не знаеш кога ще ти се, ще ти дотребват. Ама това народа не го е казал, това пише тук в притча. Той не е чел Библията, ама народа го знае това. Почитай приятелите и приятелите на баща си. Ела тук да се чукнеш на здраве тук с моите приятели. И аз заставам там и с гняв. Ти защо ме караш да пия сега, като много добре знаеш, че не пия? Той се усмихне. Знам бе, сине, знам, че не пиеш, само че аз пия, но теб те хваща. Хвана ли ме мене? Хвана ме. Яда какво е? Гнева какво представлява? Ами хвана ме дявол. Ти нали знаеш? Ами така ли трябваше да отговори? И затова има некъде, пише там за едни синове, които не са пили вино, а слушат. И Господ казва, слушат баща си. Ма на друго место пише, вашите бащи ядеха и пиеха и правда, виж, вършиха и правдата им се мени. А вие нито ядете, нито пиете, ама вършите беззакония. Е, кой е по-добър пред Бога? Яденето влиза в устата и край, и си отива. Не може да ни оскверни. Но злобата ни осквернява. Омразата за оня, че пие и че ни кани да пие, а много често това може да стане повод за благовестие. Така бехме в Бърно на 9 септември. Каним там хазайте, в едни хора сме на квартира. Днеска е 9 септември, там имаше двама души наши шефа, един от министерството, той ме беше такъв административен директор на завода. Братя Моравци, Моравците, Моравския княз се приел Кирил Методий, неговите ученици. Методий фактически е приел и неговите ученици, обаче след това ги изгонил, за да дойдат в България и ние да приемеме Евангелието. Днеска е национален празник на България. Насипахме им коняк в чашите, да се чукнеме за дружбата между българския и моравския народ. Обаче те не пият. Ма, вие мразите българите ли? Защо не пиете? Защо не? Ма, такива са ни убежденията. Ама, какви ви си убежденията? Еми, ние не пиеме алкохол. Защо бе, Тонди, един младеща? Ами, защото аз съм християнин. Еми, ние всички сме християни. Обаче, какви християни? Ние какви християни бехме тогава? Това е било, не знам, 60-та година или преди нея. И ние сме християни. Какво работиш ти? Студент съм. Какво следваш? Теология. И моите директори викат, каква е тази наука? Ми, наука за Бога. А как бе, има ли такава наука? Еми, има. Какво ли си е помислил Тон? Леле, тия българи не знаят, че има теология, не знаят, че има наука за Бога. И той започва да ни разказва защо вярва в Бога, затова вярва, затова, че се е случило на Възкресение Христово, т.е. на Разпети петък, неговата годеница, да получи 5 рани на тялото, събират се цяло Бърно, гледат раните на тялото, тече кръв тука, на краката, на Възкресение раните зарастват и изчезват. И аз не го повервах. Аз си помислях, тя се е пробола, нарочно се е ранила или нещо. Не го повервах. Но като дойдо в България, чета в ПТА паралели, точно за този случай, не знам как ги наричат тия, които имат такива рани на телата, около 200 има в света. И обяснявам,
Те понеже много желават да имат раните на Исус на Христос и спадат в екстаз и така им се от внушението и самовнушението и те се появяват тия рани. Сега повярвах, че е верно и не повярвах на обяснението на тия нашите журналисти, защото те сигурно изобщо не знаят какво значи екстаз. И така, той е човек ни говори и проповядва за Евангелието, като го караме да пие. И забравихме да го караме повече да пие. Ние мислехме, българите, коняк плиска, много е важен, нали, там на запад ние се представиме, като караме хората да пият. Но всичко това, което правиме, трябва да го правиме без да има и на мене, макар че аз му казах, абе ти мразиш българите, в мене имаше едно чувство, особено чувство към този човек, некак си Бог ми вложи в сърцето някаква особена любов към това момче. Вътре го усещам, макар че иначе му се перчех, викам, какво бе ти мразиш българите, че ми искаш да пи? А вътре в сърцето си имах друго чувство. Така че за ядене и пиене да не спориме, да не се караме, да не се препираме, но може да кажем, нали, когато ни канат, нали, за Бог да прости, нали, ни канат, че вярват и те вярват, че мъжа или сина ще яде, трябва да им кажем. Добре, сестро, аз ще го взема, но трябва да ти кажа, че мъжа ти няма да го яде. Аз ще го взема. Защото мъжът ти вече нема тяло, той има дух, той има душа, духа и душата нямат зъби, нямат стомах, няма как да смеят храната, да знаеш това, че той няма да е. Но ще си спомня за твоя мъж или за твоя син, спомням си, нали, помня го тоя, твой син или такова, съжалявам, че така се е случило и толкова. И така да живееме в мир. Но фанатизъма не върши Божията воля. Ние се изолираме сами себе си и тия хора няма кой да ги научи. Сега не съм съгласен с този доцент, ето каза по радиото. Половината християни сме атеисти, половината православни християни сме атеисти, другата половина сме езичници. Не е верно това. Има християни православни, които светват. И аз познавам такива. Но те не парадират с вяра. Когато става въпрос да устоят на вяра, те устояват. Но те не се бият гърдите, вижте ми кой съм аз. Нали, познавам такива хора. И затова не трябва да осъждаме това, че е православен. Он е бил католик, той е бил. Но случи се през седмица за нещо, което искам да ви споделя. Преди, може би, няколко месеца, ме поканиха в един дом да се молим за една жена, която имала някакъв проблем. Оказва се, че тя е преподавателка в Софийския университет, доцентка ли, не знам каква е там. И от дума на дума направихме мирния договор, отрече се да се молиме. И аз попитах дали няма книгите на Дан Браун, на Дънов. Тя вика, о, да, Дънов е голям учител. Ама вика, вие вярвате ли прераждане? Да, вярвам. Християнка ли сте? Да. Къде ходите на църква? При брат Павел Игнатов в Божия църква. Но той не би ли казал, че е Дънов е лъжи учител? Не. Не сме говорили по това. Ма брат Петя, ти заблуждаваш бе. Ама има прераждане. Ма викам сестро, няма прераждане. Разсърди се. Пукна. Не, тогава няма нужда да се моли за мене. Викам, добре, нема и да се моля, щом вярваш прераждане, нема смисъл, ти си под проклятие. Какво проклятие? Ама тук ето пише към галатяните. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което ви проповядахме, да бъде анатем, да бъде проклет, а да му проповядва друго нещо. Или има възкресение, или има прераждане. Избери си едно от двете. Аз вярвам, че има възкресение и вярвам, че всички ще възкръснем. И не вярвам, че се прераждам. В други човеци, или в животни, или в нещо друго. Не го вярвам. Това е източна религия, тя е лъжлива.
Не, ти се заблуждаваш, ти не можеш да си представиш какви по-големи книги има на изток от Библията. А, добре, викам. И се разделихме, ние, и аз си казвам, сестро, пак ще ме извикаш. Запомни какво ти казвам. И он ден се обажда по телефона, елате, много сме закъсали, от покаяно състояние сме. Отиваме с Димчо, една по една, там, оп, Дан Браун. Ама това не може бе, и двете сте преподавателки, две близначки са сестри. Ма не може това да ви стои в къщите бе, чуйте ме, българи. Дан Браун, шифъра на Леонардо, шестото клеймо и така нататък, ви вкарват под проклятие. Това са лъжи, измислици, ама това е художествена измислица. А добре, Дан Браун да си прави художествена измислица с баща си, с майка си, защо с... Нашия Господ ще си прави мисли. Нашия Бог. Това е умишлено се прави. И тя този път се съгласи. Добре, изсвърлете ги. Напълнихме две големи чанти с Димчо и свърлихме ги. Една книга. Карл Велики. Вика ми, тия велики, Бог ми е открил, тия велики са мъртъвци. Всички велики са мъртъвци, които на хората викат, той е велик, Александър Македонски, Хитлер велик, он е велик. Мъртъвци, духовни мъртъвци. Не е верно, вие не знаете историята. Димчо взима една друга книга. Вижте Бог какво прави и какво работи. И отваря тая книга, е така на посоки и чете. Карл Велики, която не е за Карл Велики, друга книга за история на християнство. Карл Велики е наредил към символа на вярата да се прибави, че Святия Дух изхожда и от Сина. И това се нарича филиоква. Това нещо разделя църквата на източна и запад. И сега католиците си вярват, че изхожда и от Сина. А Исус казва, ще ви изпрата Святия Дух, който от Отца изхожда. Какво има на философство? Затова Карл Велики, ето как идва знание до нас. И тук на Пламен дъщеря му, откъде мога да ги знаеш тия работи? Ето, пита я нея, знае ли кой е въвел Фелиоквето в католическата църква? А аз вече го знам. Откъде? Ми е от такъв начин. Карл Велики е заповедал някакъв там кардинал да напише специален трактат там, някаква книга за Святия Дух и да докаже, че Святия Дух изхожда от Сина. Когато Сина казва, изхожда от Отца. И излиза, че Сина, Исус, нали, не говори истина, а Карл Велики говори истина. И спора между католици и православни векове се води от това Карл Велики. И тя вика, не, това е учебник, няма да ми пипате тая книга. И добре, викам, няма да ти пипаме книгата, а виж, че той е Карл Велики, е еретик. Той е, когато са написали на 4-ти и 6-ти Вселенски събор, са допълнили символа на вярата, е произнесено проклятие. Проклет онзи, който прибави или отнеме нещо от символа на вярата. Проклет! Цецка ми се сърди и ми обвинява, че не е така. Но Панчо, аз ми дадоха от една песнарка от Лом и там половината думи ги нема в символа. Ма не може да махате от символа. Не може. Не може да махате. Не може и да прибавяте. Свети Василий Велики го вика един там управител, не знам на кой град беше, на Кесария, на къде беше той, и му казва, Василий, искам да махнеш една дума от символа на вярата. И тая дума е единосъщен. Ако махнеш от символа на вярата, тая дума ще те направя тук епископ и патриарх. Обаче, ако не я махнеш, утре ще бъдеш мъртъв. И той казва, утре аз ще бъда същия, но искам и ти да си същия. Няма да я махна, има проклятие, не мога да махна една дума от символа на вярата.
И особено пак тая дума е единосъщен с отца. И той казва, добре, утре ще бъдеш убит, ако не се съгласиш. Но през нощта пристига пратеници от императора на Византия, сина му е болен и са му казали, че има един свят човек, който ако се помоли за него ще оздравее, и това е Василий Велик. Грабват го пратениците и го закарват в Константинопол и он не може да го убие на другия ден. Когато устоиме, когато устоиме до край, не може да махаме и да прибавим. И затова нямаме нищо нашите братя, сестри, католици, но те трябва да знаят кой го е прибавил. Карл Вейк, по негова заповед, той е светско лице, той не може да се бърка в църква, той да нарежда да се прибава към символа на вярата или да се отнема. Ние трябва да ги почитаме, да ги уважаваме, но не можем и да се съгласяваме с такива, нали, прибавени, отнемени от... Защото като прибаваме и отнемаме, това прибавяне прави Исус лъжец. Исус казва, който изхожда от отца, не може да прибавя. Исус го казва. Това ви казвам като примери, че тия неща разделят и разрушават любовта и общените между християните, когато тия, които повече знаят, командват, налагат се, а тия, които малко пък знаят, не почитат тия, които ги ръководят, и така се стига до там, че, както ви казах миналия път, в Скопие, сестро, защо е празна църквата? Ами, вики, изпълни се Божието Слово. Кое е Слово? Като се хапахме, изпоядохме се. Като се хапахме, изпоядохме се. И останали само пастира и жена. Ами добре, ако имате нещо да прибавите, казвайте, бъдете свободни с проблеми, с искане, с... може да си кажете мнението по този въпрос. Или пък вие сте убедени в това, че така трябва да постъпвате. Постъпайте както сте убедени, както сте убедени, но не презирайте ония, които не са убедени като вас. Защото те са убедени по друг начин. И не се карайте с тях, защото като се карате с тях и се налагате, вие правите съвестта им да се осквернява. И те се колебаят дали така да постъпват, дали така. И затова накрая завършва всеки да постъпва. Блажен е човек, който постъпва така, както одобрява. Одобрява, че трябва да яде, яде. Одобрява, че не трябва да яде, не яде. Блажен е този човек. Иначе вътре се бори съвестта му и се осквернява и съвестта му прегаря. И накрая той не знае какво да прави и се люшка и се научава да служи на хората и да се покорява на човешки наредби и човешки доктрини. Една сестра Мара Вирчева се молела, това съм го чул от устата и на времето на Вирчев, май и па баба. Молила се и казала, Господи, благодаря ти, че не съм като православните християни, които се кланят на немите идоли. И чува властен глас. Вие сте идолопоклонници. Господи, ние нито имаме статуи, нито имаме икони, нито имаме кръстове, ние нямаме идоли. Вашите идоли са вашите учения и вашите устави, с които изопачавате Словото. Това са вашите устави, това са вашите идоли. Значи едно учение, което изопачава Писанието на Исус или на апостолите, то става идол. И сега сърдат ми се, не сърдат се ми тия момчета, които ги сънувах с бели дрехи, дали от една църква там, но отгоре черни е лечи. Черни е лечи. А дрехите им бели. Какви са тия черни е лечи? Ами това е прибавеното от тая деноминация към Евангелие. Прибавено отгоре. Прибавяме едно, прибавяме друго, нали?
Има ли такова учение бие? Финансов просперитет. Има ли го това? Всички християни трябва да бъдат милионери. Къде го пише? Ама Авраам е бил богат. Ами добре, Авраам е богат. Ама бедният Лазар богат ли беше? И къде отиде бедният Лазар? Отиде в лоното на Авраам. А Исус каза, винаги ще има между вас бедни. Винаги ще има. Не, ние ще направим рай на земята, няма да има бедни, няма богати. Няма, той казва, че няма да стане. Ето, стана ли при комунизъм? Не стана. Не става. Аз бех в Одеса и идват там руснаци, или те са по-право, те са украинци от Одеса. И при вас ли има такова равенство? Партийният секретар получава 200 рубли, а аз получавам 2 рубли и той вика, че сме равни. И вика, равни си. И те му викат, бе, не, карвай човека в беля, бе. Нали знае, че и там е също като при нас. Не може, не става, защото няма равенство в природата. Не може сега едно зайче или една мравка да се перчи на слона и да вика, ние с тебе сме равни. Не сте равни, ти натисне слона и заминаваш. Не може. Нито по интелект, нито по ръст, нито по килограми не може да бъдем равни. Не може. Бог иска да бъдем различни. Той така го иска. Да бъдем уникални. А всички отделно уникални да бъдем части, клетки на Христовото тяло. Клетки на Христовото тяло. И да се държиме за Христа. Добре. Да се молим, ако няма нужди. Казвайте. Кажи, сестра, Бог, какво прави Здравка? Добре ли е? Жива ли е? Здрава ли е? Не е здрава. В болница беше и днес са я изписали. Не съм я чула, защото нямам телефон, нямам GSM, нямам как. Няма телефон. Не, тя има, аз нямам. Ти нямаш телефон. Добре. Болница в интензивно отделение беше. Казали са там, че няма запушвания. Правиха едно изследване на сърцето, на съдовете, че няма запушвания на съдовете. Абе... И че ще продължи с лекарства да се лекува. Ще и дадат лекарства. Няма да и правят стентове и такива неща. Когато нямате работа, предлагаме работа да се гледа някой човек, някой... Наистина има много трудни моменти. Сега Веска Сляпата искаше днеска да се намери една жена, да я заведе от Люлин до съдебната палата и да я върне. Казва, ще й плата 20 лева. И не се намира човек, който да... Тя иска жена, защото трябва да я подкрепя, да я държи. И тия сестри, всеки вика, нямаме пари, на ръба на оцеляването сме, но когато стане въпрос за такива неща, търпат се, не искат да помогнат. А би следвало ние без пари да го направим. Без пари да видим, да я заведем там. Обаче такива сме. И сега, има на Наташа майка и други сестри, на Йонка майка Роси, нали, търсят така да гледат някой, но ако може някой, който да не го дигат, защото не могат да дигат, те пак кръста ги боли, слабички са. И тя има нужда сега Здравка, някой да й помогне, да я посети. Нали. Е, това е християнството. Не да отидем там да й кажем, ами ти си отпаднала, затова си болна, затова си ти, понеже не идваш на нашите събрания или нещо такова, да я наругаем. А такива хора имат нужда от подкрепа. И ще се молиме за Здравка, обади се. А, имаш друго да кажеш, кажи. Искам да...
За какво? За моите проблеми, бъбреците. За зъбите. Бъбреците. А, бъбреци. А, ама това са сериозни проблеми. Да. Ма взима и мерки. Трябва, да. А, платила ли си там, какво беше? Ами, не имам 2 месеца, нещо, 2-3 месеца. Не бе, нали се плаща някакви... Осигуровки. Осигуровки. Платени ли са ти осигуровки? Ами те няма да ти приемат, като нямаш осигуровки. Трябва, да. И как ще ти приемат Бога? Няма да ти приемат, да. Трябва да се... Освен това и за работа. И за работа, там идва ли тая жена, дето ти предлага да, и, да ти помага и да й дадеш апартамента? Кога идваш там? Дали идваше някоя жена там? Да препиша апартамента на внука й. Ама вчера казаха по телевизията, обикалят, вика такива самотни хора и ми убират апартаментите. Внимавайте! Да. Не, идва този бояджия, който бояджиства, той ми доведе един път приятелката си с нейните двама сина да ги взема под найем. И след това път друг приятел. Предлагам ми под найем да давам. Ама под найем го давай. Да. Тома да си изкарваш някой лев. Да. Нали, като го дадеш под найем. И момчета, ама ще ги предупрежиш да не водят момичета там, да не го направят на бърдак. Да. Може да спат там, може да... Студенти ли са, какви са? Студенти ли са, какви са? Не, момчетата работят. А, работят. На 25-19 години работят, а другия и също е по-възда. Абе, най-добре, ако можеш да го дадеш на семейство. На семейство. Е, да, да, едната стая. Едната стая, обща кухня и туалетна, и ти в другата стая. Добре. И се молим за тебе, за тия бъбреци, Господ да те докосне, да те изцери. Да. Защото проблемът продължава, сериозен. И също бих искала да кажа няколко думи, да благодаря на събранието, на вас, на тебе, на сестра ти, и на всички от събранието, през тези години, защото то стана много време без работа, вече 4 години от как баща ми е починал и аз съм все без работа. Хвана се за 2-3 месеца или за месец и нещо и пак съм без работа. Еми, добре. Да, и да ти говорите за прошката, искам и аз да помоля за прошка и тебе, и сестра ти. И... Защо? Защо ме молиш за прошки? Какво си изгрешил? Считат, че евангелските християни не са истински християни. А може и съм повтаряла. След смъртта това е било отдавна, при 20 години. Ама чакай сега, това ти си го казвала, че... Това съм го казвала. Ама ти си го казвала, че ти е дадено от Бога, ама ти трябва да се откажеш от тия думи, защото това не е от Бога. Да. Бог е обрял и за евангелските християни, и за православни, и за католици, и за всеки, който изповяда, че Исус е Негов Господ и вярва, че Господ го е възкресил от мъртви. Да. А това, което ти е говорил, той е дух, това не е от Бога. Евангелските християни не са истински. А кои са истински? Така че това е фалшив дух. Трябва да се откажеш от това. Не, а може човек да ти е казал, свещеник или не, те са сектанти. Да. Но той може да го говори. Но когато кажеш, духа ми казва, святия дух ми казва, това вече е страшна работа. Защото оставаш лъже пророците. Не е, то не е играчка това. И аз да, имам предвид и за, не само за дух, и за обвинения срещу християните. Да, и срещу други християни. Ама ти си разочарован, аз те разбирам. Ти си разочарован от много християни, които се бият гърдите, ама не трябва и те да ги съдиш. Нали? Не трябва да съдя, да, прощавам. И моля и вие да ми простите за тези, които са ми. Аз съм слушала и съм говорила. И съм добре. Поставила и съм се смяла заедно с други, които са се смели срещу християни. Въпреки, че е било отдавна, преди 20 години. Е, да,
ама ако съвестта ти подсказва, трябва да се оправят тия неща. Да. Добре, също други нужди. Да помоля за прошка, Тодор и Антон, предишният ми приятел, за обвинения, несправедливи срещу тях, обиди, грубо държание и така. И несправедливи обвинения. И да им благодаря за грижите и на тях. Добре. Давай на всички. Да. А брат Тодор, какво става с панкреас? Да. А? Друг има ли да се молим? За панкреас. За два момче Христо, където горения скотист. За Христо? Да. Не знам никаква информация на него. Молят се там хората, събрали се се, молят се, мисля, че предполагам, че той е в кома. Нали, защото аз си сложих ръката на главата му, е топла, но е в безсъзнание. А лекарите са установили клинична смърт. Нали, дали си им там, те си го изнесли от Пирогов ли е бил, къде е бил едва с 300 долара. Ами и там срещахме малко съпротива, всеки... Но тия дечица там се молят, коленичени, молят се искрено. И са четирима братя, бащата така се отвори. Направихме отричане от наследствени грехове, молихме се, имаше присъствие, помазание. Дай Боже, не имам информация, но да го събуди, защото знаете там какъв беше то автомобилиста, колко време беше. Нали се събудиш от много време. Къв беше това бе? Шумахер. Шумахер беше в такава кома. Дълго време. Да се молим и за Христо, и за братчетата му, за сестричката му, за баща му, майка му. Добре. Пате, где не искаш да дойш, водиш му. Не, за Красимир за работа. Кристиан, прояде ли? По време, супопът се дърна само сока. Само сока. Чиста сока, той ми чиста сока. И ще се молим за тия деца, да се молим за Йонка, да се молим, за... От Пещера да се обади една сестра Ивана. Ние сме се молили за баща и той имаше рани от залежаване, те зараснаха раните, но сега пак са се появили. За целия нейн дом, значи малко да ви кажа няколко думите, двете сестри беха с диагноза шизофрения. Сестра и тя и 8 часа сме говорили там. 8 от 12 до 8. Когато влезнахме, сестра и гледаше мрачно там, какви ги говориш, ти вярваш ли се на това, което го говориш, но аз не ги обръщам внимание, продължавах да говоря. И към 7-8 час се оправи, кандидатства, влезна тук да учи и сестра и също, но изфърлиха много книги, много неща, които беха натрупали в дома си, еретически, но се запънаха за една книга, в която се говори за Нерон, за Максимилиан, за тия, за римските императори. И Димчо им казва, бе, вижте какво бе, това са убийци на християни, бе. Но Нерон е палял християните и за какво бе е това тук Нерон да го... Ама ние трябва да знаем, изфърли тази книга.
И сега имат пак проблеми и тя ми каза, изфърлила е книгата и да се молиме, ако има и други книги, които са за изфърляне, Господа, да й помогне. Също Норчето се обади преди малко да се молиме. Отново малко е намалело желязото и хемоглобина. Да се молиме Бог да открие, ако желае, къде е причината. Защото лекарите не могат да открият. Откъде идва, нали? Питам, даже аз тия, моята лична лекар казва, в този случай викат, не може, трябва да се направи основно изследване. Направих основно изследване, нали? Беше много зле. Тя трябва, колко беше там, желязото 10 ли да бъде. Беше 4, долната граница е 6, беше и 4, дадоха и някакви хапчета, железни, тя ги пи и стана 2. Остави хапчетата, почнахме да се молим и почна да пие желязна война, вода, стигна до 6, нали мина над 6. И беше много добре, хемоглобина 130 или 134, но от един месец спре да пие тая вода и пак намалява желязото, намалява хемоглобина. Да се молим Бог да открие причината. Защо така се получава? Тук има две бележки. Да се помолим за сестра Ели и за всички братя и сестри, които искат да работят. Да се помолим и за моето семейство и за семейството на всички братя и сестри от Христова църква, сестра в Господа. Амин. Нека да се молим и за тая сестра Ели. Има проблеми, тя е пълничката, може би за нея става дума. Господа и намери подходяща работа и за работа и на Красимир, и на Бойка, и на други, които имат да работят. Да се молим за пълно освобождаване на Илия. Добре, и за Красимир. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името Ти, всемогъщи Боже, стоиме пред Твоето присъствие, Исусе Христе, Сине Божий. Уверени сме, че Ти си тук на това място, защото сме събрани в Твоето име. Защото четеме Божието Слово, което е Твое Слово. Разсъждаваме върху Твоите истини и върху Твоите съдби. И ние те молиме, Господи, да ни помогнеш това поучение, което апостол Павел изпратил до римляните, да го приемеме и да бъдем внимателни с всички наши брати и сестри в църквата и всички вярващи, без да се препираме за разни мнения, за ядене, за пиене или за други неща, защото това събаря вярата на неукрепналите, но да им помагаме с молитви, с каквото можем да устоят в вярата, да се укрепат и да се утвърдат в истината. Помогни ни, Господи, да не се отклоняваме от Твоето Слово, макар че има много неща, които могат да ни отклонят, и то главно дребни неща. Точно това ни говори апостола в тая глава, заради дребни, второстепени неща, които не са от голямо значение. Църквите се разделят, създава се конфронтация, това да не бъде между нас. Помогни ни, Господи, да приемаме ония, които ядат, и да приемем ония, които постят, да приемем ония, които за вегетарианци, да приемаме ония, които ядат свинско или други меса, но заради ядене и пиене да не събаряме любовта и да не събаряме Твоето, Господи, благоволение към църквата. Молиме Ти за тия души, молиме Ти за Ивана, за нейния баща Йордан, докосни се до него, Господи. Ето той се е залежал, помогни му да се изправи на краката си, защото
Това залежаване причинава тия рани. Молиме те, Господи, за сестра Здравка, да укрепиш вярата й, да й помогнеш, да й цериш, защото тя е наша сестра, макар и да е в немощ. Молиме те, сестра Бойка, Господи, и цери бъбриците й. Молиме те, ти си мощен и силен, докосни я с твоята прободена ръка и от ръката ти да изтече сила за изцерение. Затопли бъбричите, ако има песъчинки или камъни, Господи, разтруши ги и освободи го и от възпаление. Моля те, укрепи я, Господи, и във вярата и опази я от зли човеци, които имат не добри намерения да иземат или апартамента, или да я подведат по някакъв начин. Тя е сама сираче, Господи, няма кой да й помогне, но ти си баща на сираците и ние те молиме да я защитиш. Господи, господи брат Тодор, укрепи здравето и силите му, укрепи панкреаса, укрепи, Господи, глъчката, черния дроб, укрепи здравето и силите ми, молиме те за брат Илия, развържи го, освободи го от насилието на лукавия. Господи, помилвай го. Милост, Господи, за Нора. Ето толкова години вече тя е, ту е добре, ту е много добре, ту отново се влушава. Молим те, Господи, дай мъдро знание и разбиране на лекарите или директно души святи ни откри каква е причината да пада желязото в кръвта и това да й причинява след това болки, които идват в главата или по тялото и ние те молим, Господи, смили си за нея, ако има наследствена обремененост. Покри с твоята кръв, ако има самата тя грехове, които не е изповядала. Припомни, Господи, помогни да се отърси, да се освободи. Ако има, Господи, отклонение наляво или надясно, във вярата й се отклонява в нещо от чистото и пълно Евангелие, моля те да й откриеш или да не откриеш, за да бъде развързана, освободена и церена. Господи, смили се и помилвай, Господи, Атанас, неговата майчица, занеси тая кърпичка, Господи, бъди с него там в интензивното, открий му се, говори му, Господи, на сън в нощно видение, мощен и силен си да изгориш тези образования и да го върнеш от смърт в живот. Мили се за този човек, Господи, помилвай го. Моля те и за сестра Ваня, и за нейния дом, за дъщеря и за зети, Господи, молим те за пълно развързване, освобождение на Мариела, Господи, сине Давидов, молим те за брат Димчо, за сестра Гергана, за съвършено здраве, запази ги от зли човеци, Господи, молим те за Красимир, пази го от лоши приятели и промисли за постоянна и най-подходящата за него работа, молим те за брат Панчо, Господи, помилвай го, благослови неговия дом, за сестра Станка и нейния дом. Молим те за брат Пламен, сестра Нева и дъщерите му и зетювете му. Алелуя. И внучетата му. Благослови ги и помилвай ги, Господи. Сине Давидов, смили се за всеки един от нас. Молим те, Господи, за сестра Райна от Дупница, укрепи здравето и силите й. Молим те за нашите сънародници, които са, ни се обаждат от чужбина. Помилвай Райни и Сашка в Канада. Моля те, помилвай Димитър, Станка и Кирил в Штатите. Помилвай ги, благослови ги и Димитър го изцери от всяка болест и от всяка немощ. Господи, молим те за нашите българи във Франция, може би са изплашени много от тия терористични атаки, но ние те молим да ги пазиш и да им помагаш, благослови Никола и Росица и децата им, внуците им. Молим те, Господи, за брат Мирослав,
в Германия, за Коста в Германия и семействата им, за майката на Мирослав, Господи, има някаква демонична сила в техния дом и ние те молим да откриеш, защото който се хване там да я гледа, след това бяга почувстван, атакуван от някакви демонични сили. Не знаеме причината, но ние те молиме да откриеш тая причина и да избавиш Лили от всяка атака на лукавия. Молиме те и за тия наши две сестри, Господи, при които бехме Веселка и Велка, те са близначки. Ние те молиме, Господи, да им помогнеш, съвършенно да се очистят и да изхвърлят от домовете си всяка мерзост и всичко онова, което те наскърбява и те наранява. Помогни им от сърце да очистят домовете си и опази ги от тия лъже пророчица. Десислава ли се казваше, която ги измамила два пъти по 30 000 лева и ме заблехла, ние те молиме тая жена да я разкриеш и такива като нея престъпници, които ограбват християните, които се промъкват по църквите, които се правят на пророци, в действителност са чародеи, магиосници, врачки, да ги разкриваш, изобличаваш и да чистиш църквата си от тях, а тях да ги докарваш до покаяние. Смили се за тая Радослава, намери я там, където е, където и да е, притисни я до стената и я докарай до покаяние, да не погине душата и заради пари, заради сребролюбието. Господи, милост и за България. Ето ти ми показа, Душе Святи, с нощи ли беше, че виждам как се сриват сгради, как се срива, се разтърсват планини, пърчат дървета. Да не бъде, Господи, това. Пази България от война. Опази България от тия джихадисти, от тия терористи и не допускай терористични акции в България. Също те молим, опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Опази страната ни, Господи, и опази всички наши сънародници по целия свят. Молиме ти за брат Николай и трите му деца в Сингапур и съпругата му, за Хавина, баща и майки, и баба и дядо и в Лондон. Молиме ти, Господи, за Данчо в Швеция и други наши брати и сестри, които се познавахме и бехме близки приятели, те се пръснаха по целия свят. Там, където са, пази ги, помагай, молиме те за Иванка и Ради в Гърция, молиме те за Здравка, Господи, в Италия и нейните синове и дъщеря, и помилвай ги и благослови ги, Господи, молиме те за Стела, сестра Стела в Италия, и цели зъбите и укрепи зъбите й. Смили се за нея, помилвай я, молиме те за Антонио в Италия. Господи, молиме те за Антонио, Елия и Теодор и за Лили. Няма ги, не знам защо, не искат да не би да са оскърбени и обидени, не идват. Господи, помилвай ги, бъди с тях. Слава да бъде на името ти, Господи. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни. Молиме те за нашите поплат роднини, родините на бащите ни, родините на майките ни, привлечи ги към себе си, Господи. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме те и за Румяна, за Мишо и за Тодор, които са в Южна Африка, за Краси, брат Краси и петте му деца. Господи, благослови ги. Молиме те за Боби в Америка и с неговите деца и внуци. Господи, помилвай ги, слава да бъде на име. Халилуя, слава Тебе, Господи. Помилвай ги. Николай в Тайланд. Молиме те за Николай в Тайланд, Господи. Молиме те за тия, които са в Австралия, в Нова Зеландия, наши сънародници, в Чили, в Норвегия,
и пръснати по целия свят. В Австрия, Господи, бъди с тях, помагай им и пази ги, Господи, от сатана, пази ги от света, пази ги от греха, да не погубят душите си, но да те намерят теб и да се върнат. Ако са отишли атеисти, да се върнат разколебани атеисти, които вярват в тебе, ако са били неутвърдени християни, да се утвърдат, защото аз съм уверен, че там в чужбина ти им помагаш, Господи, и те усещат твоето присъствие и помазание, и затова те моля и за брат Димитър, който пътува по целия свят, по цяла Европа, бъди с него, Господи, и пази го. Пази го, Господи, по пътищата от пътно-транспортни происшествия, пази го от препъвания, пази го от настинки, от заболявания, пази го от лоши човеци. Господи, да се завърне жив и здрав в България. Слава да бъде на името ти, благодарим ти, благодарим ти, славим ти и те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Молим ти за духовно събуждане, за духовно пробуждане в България. Молим ти, души святи, молим те, Отче святи и праведни, и ти си обещал в Словото си, че в последно време ще изливаш Духа си върху всяка твар. И затова ние те молиме. Излей Духа си върху всяка твар в България. Халилуя! Слава да бъде името ти! Посети ни сгоре, отгоре с виши души святи, изобличавай ни, поправай ни, насърчавай ни. Молим ти, Господи, за дечицата на България. Пази ги, да не ги обработват в училище и в детските градини по образ на лукави и на този свят. Но ти им говори, ти ги привличай към себе си, тях и родителите им, да познаят истината и истината да ги направи свободни. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни и подари ни. Господи, спокоен сън тази нощ, ако е волята ти, и на сънни съвета получавай, изобличавай, насърчавай, Господи, царявай, слава да бъде на името ти. Благодарим ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости дълго наше, както ние поддаваме нашим пазим. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Панчо, ако има некоя откровение, казвам. Значи, за средните неща виждам едно колело от тези галиотите, колите, големите дърви. Да, да, едно време имаш такива. Прескача едно малко камъче и се друсва. Значи, за древните неща... Малките неща правят катастрофа. На това трябва да внимаваме. Така. За пламен. Пламен е. Виждам, че дигнал ръце над така, дори е по-висок от всичката си челят и така е разперил ръце над челятта си. За българите в чужбина, значи виждам един бял храм с позлатени кубета в Борова гора, обиколена от борове. Дай Боже да потърсят храма. А за България да бъде опазена от терористични актове, как да бъде опазена, като са продали 60 тона оръжие? Автоматите от
атентатите в Франция. Бойко каза, че не са българско производство. Казаха, че са български. Ама не бе, каза по телевизията Бойко Борисов. Такива автомати, аз ги видях, такива автомати имаше в нашото поделение. Същи. Бойко Борисов си призна, но каза, не знаеме номерата, не мога да, не може да кажем кога са продадени и какво. А не е верно, това ще имат писък. Те, които ги продават, казват, ние им пращаме оръжие да се бранат, не да взривяват и да убиват. А така, това ли? Нещо за нора, нема ли нещо за... Каква е причината за... Той е записал нещо. Ела напред, ела. Ела, Бойко. Добре, защото тая вода наистина е оправена. Ние ходихме за вода, ама чишмата там развалена в Брезник. Да. Наистина тя го опита. Да. Нали, лекарите й даваха желязни хапчета. Да. Желязото й беха 4. Долната граница мисля, че е 6 ли, 5 ли, не знам. Като почна да пиете и хапчета, желязото стана 2. Значи, и викам, фърлен ги. Почна да пие вода от Брезник и желязото и се дигна, стигна до 6. Но сега пак е пърнало с 2 единици, пак е 4. Друго имаш ли? Ела тук отпред мене. Аз виждах, обаче не запомних, понеже Нора е познавам, за нея запомних това за водата. Виждах по едно време едно детенце на люлка се люлее, както малките дечица, ама такова 4-5 годишно ли, не мога да кажа, малко дете, се налюе на такава люлка, дето се люлеят. Ама дали е за Нора или за след това, като че ли беше за... А за кой се молихме след Нора? Не, помня. Не помниш, ясно помня. Ем накрая, уж беше. Еми нещо да не я люлея некои... Там кой, казваше един поет, който в тая робска люлка люлея, народе български. Защото свободата е хубаво нещо, нали, Господ ни освобождава, обаче свободията вече не е хубаво. Ами добре, да завършиме, си изправиме. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с чадата ви, с църквата на това място, с църквата Христова в нашия град, в нашата държава и в целия свят, от сега и до века. Амин.